Готово? Айде сме. Брат ми, дай да приберем багажа. Ела да му кажеш Ча да измък. какво да прави. Какво да казвам аз? Ами, гумите не до края. И кажи му кога да дава газ. Гледаш, брат ми, газ. Айде, брат. Аре, цял ден чекаме коли. Аз ти казах, още като се храни, видиш колко е червено. Може би дето влязаха с лодката. Тото е тук. Тук нямаше. Тук е. Стига бе, стига ще скъсаш въжете. Его. Ей, голяма си овца бе, Живко. Как да не му викам, виж какво направи, толкова става назад. Братаре, няма да си изпил кола на една страна, спираш го. Сега тръгваш сам. Да. Те е направо. Да, на първо място. Не, одеве го изби много, няма да да си направо. Момента е направо. Ще влезеш да караш в моите си зик. Чувак, ела само да го пуснем, брат си, да може да поеме. Трябва само Латаши да му направим място. Дай да тръгни, брат ми, и чакай го малко да Това направо е като... А то само тръгна, бе. Няма бавни и това го мори. Трябва да още мощност на него. Знаеш какво му трябва? Да си